около поискаш ти, да лазя в краката ти, да знаеш любов, готов съм, готов съм. С кръвта от вените да пиша, обичам те, за тебе любов, готов съм. Живея само за тебе, ах, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел-пазител ще бъда винаги. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел-пазител ще бъда винаги. Вместо него с поглед режеш ме наве. Като полновял съвсем, ми нареждаш тръгвай с мен. И аз тръгвам и не питам на къде. С теб не знам на кой съм свят и ужасно ме е яд. Как остана само град. Достатъчен ми е да те разтреперя в един момент. Така съм ти събрал. Ще те ударя точно, дето най-боли.
Thank you.
Заповядайте да сядете на маските. Сядайте. Thank you.
Thank you.
танцува най-добре от всички. Да покаже тя колко е пинала, колко обича тя. Чака рака, да покаже тя колко е пинала, колко обича тя. Чака рака, пише как играе тя пред всички. Колко е тук, коя ли е тя, познаваш ти я, за нея да пея аз, искам сега. Нова е в града, а яка бела, само че знай смешни май, за нея да пея аз, искам сега. The DJ Скелета.
Еми, да и е. Господи Боже наш, от Тебе се молим и от Тебе просим,
да се опечата светината на лицето ти върху рабинята ти, Дева, и да се опечата кръстът на единородния твой си в сърцето и в помещението и за да отбягва светата на света. И всеки лош замисъл на врага да следва Твоите повеления, дай Господи неотречено да остане светото Ти име върху нея, като бъде съединена в удобно време със Святата Ти Църква, съвършенствена чрез страшните тайни на Христа Твоего, такато живе и по заповедите опази печатът неповреден, да получи блаженството на избраните в царството Ти, благодата и човек от любето на единородния Ти Син, с когото си благословен, заедно с Пресветият благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и вовеки веков. Амин. Радуй се, благодатная Богородице, Дево, и с Тебе сия Солнце, правди Христос, Бог наш, просвещай, сущия во Тле, веселися и Ти, Старче праведни, приеми во обятия свободителя душ наших, даруюш тако на воскресение. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже, наистина до Твоето име, от името на единородния Ти Син и Светия Ти Дух, възлагам ръката си върху рабинята ти Дева, която се удостои да прибегне към Светото ти име и да се запази под заслона на крилете ти отстрани от нея старата умеса, но да изпълня с вяра на надежда и любов към Тебе, за да познаеш и ти едничък си Бог истинен и единородният Твой Син Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух, защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во век и веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Вечни владико Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие, Ти си му дал възможност за живот вечен, после като отпаднал чрез греха не си го презрял, а се уредил чрез зачеловечаването на Твой Христос, спасението на света. Сам Ти прими в небесното си царство и това свое създание, като я избавиш от робството на врага. Отвори очите на ума ти, за да се е в нея просветата на Евангелието ти, превърши като живота. Светъл ангел, който да избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от главнишки демон, от лоши привидения, изгони от нея всеки лошен и чист дух, дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение, на всяко Христове, дух на лъжа и на всяка нечистота, която се върши под очаване от дявола, по благодат и милосърдие човеколюбен единородния ти Син, с когото си благословен, заедно с Пресветият благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Сега ми нека от Твоята страна Светия Духа, с лице към Бог. Само да мачим заедно. Има няколко въпроса към кръстника, с които Вие трябва да се отръчите в служението към Сатаната. Ще ви задавам трикратно и ще ви казвам много добре, какви ще ви манипулярите. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. От Сатаната, отрекам се. Отречени са от Сатаната, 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 и символично към земята за Бога, символично. Връщаме се пак и бяхме на местата си. Съчетаваше се с Христа, съчетаваше се с Христа. И вярваше в Него, казвате, вярвам в Него, като в Цар и Бог. Вярвам в Него, като в Цар и Бог.
Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий единородния, който роден от Отца преди всички векове, светина от светина, Бог истинен от Бог истинен, роден не сътворен, един от същен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нашето вечете и заради нашето спасение, слезе от небесата и се плати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек, и бе разпън за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да седи живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се похвалим и го славим на равно с Отца и Сина и който говорим чрез пророците. В една свята съборна и апостолска църква изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. И вярваше в Него, казвате вярвам в Него, като в Цар и Бога. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци да достигнат до познание на истината сега и винаги по веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги по веки веков. Амин. С мир на Господа да се помоли, Господи, помилуй. За мира свише за спасението на нашите души, на Господа да се помоли, Господи, помилуй. За високо преосвещението наш митрополит Галатион, за честното пресвитерство, за тяхното до Христа, за целият църковен клир и народ, на Господа да се помоли, Господи, помилуй. За да се осети тази вода, със силата действие пристизането на Светия Дух на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да се изправи благодата на избавлението и благословението Йорданово на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да дойде върху тази вода очистително действие на свръхестествената троица на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да стане тая, която се кръщава с тази вода, достойна за нетленото царство на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да стане страстната и участница в смъртта и възкресението на Христа нашия Бог, на Господа да се помолим, Господи, помилуй, за да чуе Господ Бог гласът на нашето моление на Господи, на Христа Бога да предадем Тебе, Господи. Велик си Господи, чуди са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Амин. Велик си Господи, чуди са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Амин. Велик си Господи, и чуди са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти човек, любиви царю, и сега дойде чрез изрението на Светия Твой Дух да освети тази вода. Амин. Сам Ти човек, любиви царю, и сега дойде чрез изрението на Светия Твой Дух да освети тази вода. Амин. Сам Ти човек, любиви царю, и сега дойде чрез изрението на Светия Твой Дух да освети тази вода и дай благодата на изкуплението и благословението на Йордан, на правия извън на нетелия осветителен дар, очистваше греховете, предпазващо от Бог и губител на затеваните, недостъпна за вражеските сили,
С ангелска сила изпълнена да бягат от нея злоумислящите за създаването ти, защото призоваващото славно и страшно за враговете Твое име Господи, да се съкрушат по злато на Твоя красични вражески сили, амин, да се съкрушат по злато на Твоя кръст всички вражески сили, амин, да се съкрушат по злато на Твоя кръст всички вражески сили, амин, амин. Да внимаваме, алилуйя, алилуйя, алилуйя. Благословен Бог, който просвещава, освещава всеки човек, и даш на света сега и винаги вовек и веков, амин. Помазва се Божията любиня Дева със елеята радостта в името на Отца и Сина и Святия Дух за изцеление душата и тялото, за да слуша Твоите заповеди. Твоите ръце не са Твоите устройка, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Oh,
православни християни, близки и сродници на малката Дева, ето чудесния пожелате тя да получи благодатните дарове на Светия Дух чрез приемането на Светото Таинство кръщение, което, както знаем, е входната врата за всеки един от нас, който желая да стане православен християнин и е първото от Светата Велико Таинство, като Светата православна църква извършва върху всички нас православните християни. Сам Господ Иисус Христос, както чухме в Светото Евангелие, което е предено на това последование, заповяда на своите ученици да отидат и да кръстят всички народи в името на Отец, Син и Светия Дух. Именно и тази негова заповед ние изпълнихме днес. Възприемите от днес на сетне имате задължението както и пред родителите, така и пред Бог, да възпитавате малкото дело в истината на Светата православна вяра и да следите на едното по-нататъчно развитие, защото вие от днес на сетне сте не е духовен родител, което от нашата вяра. И този документ, който сега ще ви дам, ако вие не извършвате това за бъдеще, само по себе си нищо няма да означава. Пожелавам лесно посрещане този празник за вас. Нека да ви е живе здраво и да ви радва през всички дни на живота. Някога, ако сме живи и здрави, да ви лечаем. Тия свещички ги взима сега кръстника двете. Да ще се помолиш. Молиш, ти ще оставиш на Сусо Света Бородица. Тази третата, която е, ще вземете в къщи, когато има рожден ден, 8 август. И днешния ден, когато трябва да се подаде в рождение, и малко да се прави с тази свещички. Сега на висоти, да бъде там да се вземе за къщи. Чакай, брат!
Като си пърсал, дори тай нали... Сега Него, той да вземе да снима, някой друг да взема да снима, той да дойде сега Него. Какво, може ли да се взема? Може. Не, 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 Ай,
Δεν του μικάζα, μην αμοιάστο σάμω.